Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. Много ми се плачи, много. От радост ми се плачи. Плакал съм и от нерви. Обаче тогава ми се плачи, викам, сега няма да се излагам. Не, викам после. И вече като направиха за допинг, после напуснаха за награждаване, даже след награждаването допинг, защото нямаше време, имаше една женичка българка от години живее там, ми бяха подарили един огромен букет с цветя, и като букет сега да го носи до България, няма смисъл. И го подарих на награждаване. Тя се разплака, разплака и мене. В коридора съм наредили вече да ме изкарват за награждаване. Ей, горе на стълбичката, като се дореда. Знам, че има гледат в България. Знам, че напрежението е страшно. Страшно е, направо треперах целия. Олимпийските шампиони са особена порода спортисти. Те са видяли всичко. Успехът, загубата, падението, възхода. Един от хората, които са изкачили целият път до върха, е Даниел Петров. Пинчера ще ни разкаже за първите си стъпки в бокса, за приемствеността от Ивайло Маринов, както и мачовете между тях. Ще чуваме неговата версия на събитията, довели до сребърния медал от Олимпийските игри в Барселона и Олимпийското злато в Атланта. Даниел Петров ще ни преведе през цялата си кариера и ще ни отвори вратата за нещо много интересно. Лагерите на националния отбор по бокс и как най-успешният български треньор в бокса Ангел Ангелов е успявал да мотивира тази плеяда от топ състезатели. От самия Даниел Петров ще чуем защо той не е станал професионален боксьор. Това е само първата част от интервюто с Дидо. Във втората ще надникнем в една по-тъмна, по-мрачна част от неговия живот. Но сега, нека да се фокусираме върху изключителните постижения на Даниел Петров като боксьор. Приятно гледане! Ако все още не сте го направили, абонирайте се за YouTube канала Спортната джунгла. Натиснете и камбанката, за да получавате известия. Дайте и едно лайкче, за да може това видео да достигне до повече хора. Освен това, абонирайте се и за нашите социални мрежи Facebook, Instagram и Telegram, където ежедневно има ексклузивни новини от света на спорта. Даниел Петров, един от най-великите български спортисти, не само в бокса, но и от всички останали спортове. Олимпийски шампион, световен шампион, два пъти европейски. Ти си печелил абсолютно всичко в бокса. Абсолютно, да. И балкански, и републикански многократно, кралски купи, световни купи, всичко. Намираме се в София, Незерото дружба, ти живееш наблизо. Да. Миналата година имаш юбилей, 50 години. Да. Много исках още тогава да направим интервю, но сега не пречи да си поговорим, за да разкажем на младата генерация как си тръгнал в бокса, какво си преминал, какво си преживял. На тебе какви сте първите спомени? Знам, че още първи клас влизаш в залата. Първи клас даже бях към края на предучилищна възраст и да го сложим първи клас. 6 годишен съм бил, когато баща има записа във Варна на колхозния пазар на стара заличка. При моят тренер Богдан Постов, който ме е направил шампион, Атанас Обаки Анчо, всички го познават. И от мала, като съм започнал, и не съм прекъсвал. Искаха да ставам пловец, гимнастик, футболист. И към не, бокс, това е. И така започнах. От републикански, турнирчета, спаринги с други градове. Първият ти спомен от влизането в залата, не винаги е много приятен, някои се притесняват, при тебе как беше? И не притеснявах се аз, понеже тренера му пускаше се с такива по-напред, нали, и се поступвах ми, така да се казва, обаче аз не се напредавах въобще, никога. И така и не се плаших, просто сега викам, той ще ме наби, днеска утре ще го набия пък аз. И това е спорт, мъжки спорт се с тези две ръце, сам си, няма, който да вика от страни, който да вика, ти си горе сам. Ти много бързо започваш да печелиш медали, първо от републикански при юноши. Кога усети, че това е нещо, което ще предопредели твоя живот? И усетих го постепенно. Републикански, после ме взимаха в юношеския национален отбор, завърших спортно училище във Варна. След това влязах войник в ЦСКА бях.
И така постепенно от републикански, после турнири от юношеския отбор и стигнем вече до юношеското световно първенство в Пуерто-Рико, където станах. Трудно ми беше, много трудно. 89-та година в Пуерто-Рико, Сан-Хуан. И там станах световен шампион в юноши. И отивам го там. Вече видях, че добре, харесва ми да се качиш на първата стълбичка с златия медал. И отношението вече към хората, към мен е съвсем друго. Уважение, някакси на почете, не е така. Макар че спорта не е грубичък доста, но трябва да умееш да го играеш. Не, както много хора си мислят, че бокс е, като се качиш горе, трябва да се убиват. Иска се техника, иска се... Бокс е изкуство. Не знам дали е случайно или не, но ти се превръщаш в продължение на една друга генерация, най-вече в твоята категория, Ивайло Маринов. Също варненец. Да. Знам, че с него сте изключително добри приятели. Много, да. Помниш ли с него първият ти матч, първите ти спаринги? Какво усети тогава? Сега бях по-малък, нали? Той си беше в, точно в нивото на шампион. И много ме е показал, нали? Учил ме също така. Сега той има един стил на игра, при мен е друг стил на игра. При мен е малко по-силово, нали? Не че не използвам техника. Без техника не може, не всичко става със сила. Ти си по-агресивен просто. О, да, по-агресивен и после го победих на едно-две места. Го победих, той си вече беше към края на спортната кариера и аз тогава взех неговото място. После Краси Чулаков и той не беше лош боксер. И при него имам две победи и така че аз имах позицията на 48 кг. И оттам вече юноша бях, преди да вляза в казармата, ме взимаха в националния отбор. Мъжкия национален отбор. И аз като юноша се биях с мъжете. По турнири, по световни, европейски, медалисти. Не всеки път му останеш шампион, но без медал не съм се връщал никога. От Ивайло Маринов какво научи? Имаше ли някоя случка, която ти е оставила завинаги в съзнанието? Тончев ми разказа нещо много интересно, точно когато той е приключил кариерата, били са заедно в една стая. Да. И Тончев му е казал, бе, дай да се разходим малко. Иван му казва, бе, ти си по-млад, да сходи, аз трябва повече да почивам, да възстановявам, че при мен по-трудно стават нещата вече на тия година. Да, така си беше. Даваше много съвети по лагери, като сме били. Никога ни не е подценявал, помагал ни е много. Единствено, няма да го забравя, какво най-много обича той. Като сме в хотела преди боевете да... Много обича да гледа детски филмчета. Детски предавания. Умираше за детски предавания. Друго не се пускаш, само това. И така, той си приключи. Много хубаво посрещане ми направи във Варна след Олимпиадата. В неговото заведение. При шампиона долу на плажа до Вълнолома. С програма, с всички боксери, бокси, деятели на Варна присъстваха. Много интересно. Всъщност ти при мъжете показваш за първ път потенциала през 91-а година, когато печелиш два бронзови медала на европейското, да, и на световното. Да. Тогава ли беше мига, в който ти разбра, че при мъжете е по-различно, отколкото при юношите и трябва още повече да се работи? Ми да, понеже аз бях още те първо навлизам в мъжкия национален отбор. Играя с непознати противници. Обаче, не напразно ми викат пинчера, не съм предавам лично. Аз и в Барселона 92-а година мога да стана шампион на финала, обаче бях много преуморен, много преуморен. Можех да го бия в кубинеца, защото съм го бил преди това и бях сигурен, че ще го бия на финала. Обаче бях много, много скъпан. Вие реално с него правите спаринги в Германия непосредствено преди Олимпиадата в Барселона, няколко седмици по-рано. Да. И ти там го надиграваш тотално. Там го надиграх на официален матч. На официален матч го бих кубинеца много. Викам сега, ако го играя в същия начин с него, пак ще го бия. Обаче нямах просто силичка. А защо беше уморен? Нещо с килограмите ли сваляте? С килограмите и много пренатоварване. Много пренатоварване. Тренерите много натоварваха тогава. То беше топло време. Аз килограмите тогава нямах толкова много проблеми.
колкото тренировките бяха прекалено много. Нямаше така почивка, да викате някой път почивката ради за шампиона. Та не може само с натоварването. Организма, колкото и витамини да ти дава доктори, каквито храни да едеш и здравословни, няма файда. Организма си е... А ти реално си бил тогава на 20 години, нали? Младо момиче, да. За първ път си на такова голямо първенство, ако не броиме световното предната година, нали, европейското 91-а. 91-а, да. И после 91-а беше в... В Сидни? В Австралия беше? В Сидни беше световното, да, ама европейското беше в Гьотебург, в Швеция. И след това вече олимпиадата. И оттам вече си застъпих в национална отбор и не съм пропускал турнири и състезания. Абсолютно. Беше ли те яд, че си загубил финала, като си знаел, че можеш да го победиш? Как го преживя всъщност? Много трудно, много плаках. Много плаках тогава. Яд ме просто, че за няколко точки, просто няколко точки ми трябваха. Имах чувство, че още една минута, ако беше продължил двобоя, щях да го бия. Но няма, много бях изтощен, много. А те кубинците не са за подценяване въобще. И как най-добрите боксери в света? Марсело се казваш. Но пък и ти често си ги побеждавал, да, така че... Да, много пъти. Сега има и победи, има и загуби, не може всичко да е с победи. Но загубите са ми били винаги така... Много така на кантар матч. Много пъти съм ощетяван от съди. Особено с домакин, ако играеш. Трябва да го откажеш, а тук той не е толкова лесен за отказване. И си го бия по точки, обаче ми дават загуба. Какво мога да направя? Нищо. И така, другия път, продължаваме да преди. Следващия олимпийски цикъл всъщност се оказва най-важния в твоята кариера. Ти започваш по превъзходен начин, европейски шампион ставаш, да, 93-та година. 93-та в Бурса, да, в Турция, станах европейски. После станах 90... Мисля, че същата година беше в Тампере, станах втори. Загубих от Момчан, арменеца, където първият матч го бих на олимпиадата, там беше много интересно. И ще го разказвам и това. И след това вече 95-та световното в Берлин. И там ми беше трудничко, но се справих. Всъщност, когато започна да се връщаш с златни медали от големи първенства, европейски, световни, имаше ли повече напрежение към тебе? Когато тръгвахте, всички очакват Дания Петров да се върне с злато. Да. Не като преди, когато, нали, младия Дания Петров, талант, но може и да не вземе, че все пак първо, второ, трето създание при мъжете. Да, и имало такива случаи от по-старите боксери. Даже няма да забравя за Барселона, като пътувахме. Аз за първи път участвам на олимпиада, на такива големи турнири. И те си мислеха, че няма да направя нищо. Пък аз станах втори, аз Филин Русинов тогава стана трети. Никой не очакваше от мен, че аз стигна на финал. И им го доказах. Като се предавахме тук, те по много вестници писаха и... И така си продължих. 96-та година. Да. Европейски шампион в Вейле. Това всъщност е квалификация за олимпиадата. Квалификация, да. Тогава усещаш ли вече, че няма кой да те победи? Нямаше наистина пак. Тежки противници, с които съм играл и преди това, не подценявам никога противник. Никога не съм подценявал, защото това е бокс с ударя. Един удар решава проблема. И тогава Вавеле играх пак с такива трудни противници, но бях сигурен в себе си, защото бях много подготвен. Тогава вече бяхме по времето на Бати Геля. Той си стар стратег. Знае кога да починем и кога трябва да натовари. Съвсем различен тренер от другите. И Атланта. От тук пак те изпращаха тържествено всичко, семейства. И там вече като направиха преброяването по категории, ние бяхме 34 човека в 48 килограма, тъй като един от арабските емирства изгоря на кантара и станахме 33-ма. И кой се пада, първия матч играя, след една седмица играя. Те от нашите момчета играха
загубиха с първия полет, с втория полет се прибраха и останахме само аз, Тончо и Серафим с треньора. И тогава жребия след една седмица играе с Нушан Мунчан, арменец, където той ме е бил и аз съм го бил. И сега играем и на... Това не е финал. Първи матч. И двамата световни шампиони. И двамата световни шампиони, и двамата сме най-добри в категорията. Най-добри са падали в първи матч. Един не трябва да го елиминираме. Обаче аз така с хубаво, не, напрежение, не можех да спа вечер, килограмите му мъчиха много. И цяла седмица поддържах форма, докато се кача с арменеца да се сбиме. Обаче го натиграх много, много хитро го. И оттам ми се пуши пътя пак, макар че противници, с които съм играл по турнири и по други европейски световни. Но и тя ги натиграх. Като за финала с Веласко вече. Аз съм играл с на Веласко с брат, по два пъти съм го бил брат по турнири. Другия Веласко. Защото те викат, играеш, вика с Веласко, вика от Филипините. Викам, не е той Веласко. И вече като отидахме на кантара, на последния кантар и лекарски преглед, защото след всеки матч минаваме на допинг. След всеки матч на допинг. И тогава се видяхме и видях, че не е той Веласко. Той е друг, съвсем друг, много по-здрав, татуиран, такъв един пак, нали, зайчето бъни, аз така викам. И гледал го преди това няколко мача вече, като разбрах с кой ще играе, не е лош. Напрежение съм да стигнеш до финала, не е случайно. Обаче си, просто вече като се качиш горе, като казват бокс, като се започне, всичко ти отпада вече, напрежение, всичко вече мислиш за победата. Като знам, че има гледа цял свят, цяла България, роднини, приятели, и напълно стръхвам, като се сетя. И така бе да финала. А какво е усещането? Свършва матча, ти знаеш, че водиш в резултата, да. Чакаш да ти дигнат ръката, тогава какво ти минава през главата? Трепериш ли? Какво е усещането? Много ми се плачи, много. От радост ми се плачи. Плакал съм и от нерви, обаче тогава ми се плачи, викам, сега няма да се излагам. Не, викам, после. И вече като напривраха за допинг, после напуснаха за награждаване, даже след награждането допинг, защото нямаше време, имаше една женичка българка от години живее там, ми бяха подарили един огромен букет с цветя, викам, този букет сега да го носи до България, няма смисъл. И го подарих на награждаване. Тя се разплака, разплака и мене. В коридора съм наредили вече да ме изкарват за награждаване. Ей, горе на стълбичката, като се горева. Знам, че има гледа в България. Знам, че напрежението е страшно. Страшно е. Направо треперах целя. А вярно ли, че си карал само на сладолед? По един сладолед на ден, по време на олимпиада? Да, и нещо друго? Не. Малко водичка или имаше такива машини за лед. Една-две бучки, лед с бучка. Това е. Нищо друго. Имаш столови с различни храни. Макдоналдс и 8 или 9 Макдоналдс. Само ги гледам как ядат и как... А пък ние умираме с Тончо. Направо той играеше на 60 кг тогава. Обаче вече ни влязахме в годините. Организма си иска вече да качваш килограми. Няма ли като това ще ме пощадно. А вярно ли е, че и преди самата олимпиада има един момент, в който подготовката се объркала? Трябвало е да ходите до Гърция, там обаче той Тончо разказа, че били отвратителни съвета. Оттам бате Гелев и води в Кюстендил, където попадате на абитуриентски балове. Да, така е. Правилно е казал. Ами преди олимпиадата гърците ни поканиха да съвместен лагер с тях. И ние отидехме от тук в Гърция. Никой ни не посреща, поро което е после. Вкараха в едни общежития с хлебарки, с мравки, някаква страшна мизерия, затворническа. И ни тогава дадахме вой Сарафа, Сашо Христов, те учета като за олимпиадата, Тончо, Суслика. И казахме, тук няма да стоим. И бати Гелев вика, пънете на такси, вземете вика бира и пици и се прибираме на летището. Следващия поле, вика се прибираме. И така направих, спахме на летището, по саковите. И там се примолехме на
там ръководство там с пилотите да преведат. И кацнахме тук и от тук право на автогарата на Славия. И оттам той се говори с организаторите в спортната база Спорт Палас в Кюстендил. И отидахме от Гърция в Кюстендил. Никой не знае къде сме. Никой не знае къде сме. Аз съм се обаждал от фонокарта, тогава нямахме такива телефони. И съм се обаждал на жена ми, тя вика, не дей, вика, ще свърши картата. Викам, ти знаеш къде се намирам? Викам, Гърция, не знам Гърция, в Кюстендил съм. И там си скарахме лагера, обаче случихме абитуриентските балови. И там малко се пропуснахме така. Бати Гели вика, от тук да не ме виждам, право вика на Диана Бат. И оттам на Диана Бат. И се стегнахме вече последните 20 дена и към стига. Стига, килограми трябва да спадаме. Всичко, няма цигари, няма алкохол, няма жени, нищо няма. И към това е. И ето моята мила Бог да опрости, викаше нашата крава такова мляко дава. Така че... Ти напрекъснато си бил по лагери, по състезания, напред, назад, не си се прибирал дълго време. Така. Как ти се отрази това на семейството? Много трудно. Много трудно ни, като са 92-та година се нанесахме в Слатина да живеем и тогава ми се роди детенци. Същата година станах втори на Олимпиада, същата година направихме брак, сватба. Тая 92-та година беше златна. И постоянно по състезания. Лагери на Диана Бат, лагери на Белмекен. Лагери на Диана Бат, лагери на Белмекен, Кюстендил, Хисаря. Сме били два пъти на Хисаря. И изцяло само се прибирах за 2-3 дена, колкото да си изпера дрехите, да се преоблека нещо, да си видя детето. Те беше маленко, да беше годинка. И аз му се радвам, нали, от чужбина, без подарък. Не съм съвещал никой с Тончо. Двамата, той взима дете са наборки двете. И аз като взема нещо на моята и той взима на неговата. И искам да я гуща, да я се порадам, тя пишете от мене, леде, не ме познали тя. Такива моменти е имало, където ми ставаше толкова гадно. А имало и моменти, когато сме на лагер, примерно на Белмекен, по 20 дена, като ме затворят горе. И нали, с колите ходехме, само като имаме полуден, слизахме в Велинград да се вземем нещо да хапнем, вестник, семки и такива работи. И поръчки отгоре, кой иска. И тогава Батигели ни правеше отстъпка с жена и дете, позволяваше и те да присъстват с нас. И така някакси ми вървеше дока. Знам, че са при мене. А не да ги мисля постоянно телефони. Явно Бате Геле е бил, както си ми ти каза, голям тактик. Знае как точно психологически да ви направи, да ви настрои. Така и виждаше в нас и успехи, и че просто вече няма да мислим и за дома, да мислим за лицата, всеки е унил, така. Почнахме някой път бягаме от лагери. И аз съм бягал. Всички сме бягали от лагери, само и само да си видя детето. Бягам, връщам се или пък ако избягам на края, въобще не се връщам. И ще ме накажат, докъм ще ме накажат. Но те знаят, че ти като се върнеш, носиш медал. При тебе празно няма. Да, аз не, празно не съм се връщал. Почти от никъде, не. 99-та година. Или 98-ма беше едно европейско в Беларус. Тогава всичките загубихме. Аз играх с един украинец, Сидоренко, където съм губил и на странжата много пъти. Аз съм 10 пъти шампион на странжата, 4 пъти носител на купата. И знам, че сега той все пак е, той е украинец. И се губия, както съм се губил до сега. И ми дадаха забава. 3-2 съдийски гласа с Сидоренко. Викам, да, тъге да това е. А какво стана, примерно, след Олимпиадата в Атланта? Вече нямаш същите резултати. Мотивацията ли не беше същата? Защото все пак ти си спечелил всичко. Голям член в бокса. Олимпийски шампион, световен. Направи грешка, че след Олимпиадата веднага трябваше да се откажа. Не, тя викат, като застанеш на върха, спирай. Обаче аз продължих още една-две години. Републикански първенства. Залевски играх тогава. И тогава, 97-ма година, ме военизираха към полицията. Беше министър на полицията Богомил Бонев по награда, ме направих офицер. И след като приключих 2000-та година, защото виждах, че след Олимпиадата нещо почва да върви назад. Световно, европейско нещо.
само републикански странжа. Това е. И викам, играх последното републиканско Зелески, стана шампион и викам, бати Гошо, Гошо Юнаков, Бола, опусти. Викам, до тук бях. Стига, 29 годишен съм, аз викам, вече съм без тегловност. Аз качих на 50 кг играх. Тогава, че не мога повече. Не мога. И след като приключих 2000 година, и тогава вече постъпих 2001 в полицията, бях в криминална полиция, тежките престъпления. И тогава рязко качих 8 кг. Организма си го искал. Искал си 8 кг. Викам, това не съм аз, като се погледна, към аз не съм болен. Качих ги и ги задържах така. Бях 60-63 кг. Обаче, почнах малко така да се ограничава, викам, това е. Аз помня последното ти първенство, което участвам, че беше зала Триадица. Да. Края на 99-та, мисля, че беше. Или това беше последното републиканско. След като му напусна жена ми, аз изпадах някакъв шок. Значи аз с нея нямам брак, а имам детенце. Момиченце имам и просто много трудно го преживях. Ще си го призная, малко обърнах с пиенето малко повечко, взех да прекалявам. Това ми попречи много, почна да ми се види свят. И ни комши, отивам до аптеката и аз залитам, падам, не мога да стана. Не съм пиян, не съм пиян, но просто ми се види свят. Закараха на болницата, веднага ме приеха. И след това, кой доктор го измисли, не знам, качиха ме на една линейка, въобще не знам къде ме карат. Вземи си, вика, багажа и идва с нас. И на 100 щагара в тая клиника за луди и наркомани там. И там ме вкарах. Тя на стая 11 човека. Наркомани, алкохолици, луди,